Казвам се Атанаска Стоянова Маринова, на 70 години. Идвам от 25 септември. И много добре се чувствам. Бях 80 килограма, а сега, като се тегля, 73 и 700. Браво. Да. И много съм добре. Ето панталона ми вече. Заобърни настрани. Панталона ми. Така. Панталона ми вече. Браво. И тук се чувствам, че съм смъкнала. И тук, преди всичко, и тук чувствам, че това нещо, дето ми беше, го няма. А какво още чувстваш, Наси? Чувствам се много добре. Много добре. Стомах ма болеше, имам си гастрит, имам си колит, но сега вече, като пия продуктите, изобщо нямам никакви болки. И подобрихме храненето. Подобрихме, да. Подобрихме Да. храненето и вече се чувствам окей. И подвижна. Подвижна. Това е. Подмладена. Моята дъщеря вика, Миглена ми вика, майко, чудите се просто отде вземаш тази енергия. Отде вземаш, викам Мигленче, тази енергия, майко, аз в клуб Чар вземам оттам. Аз не отида ли там, просто съм като болна. Зато и чакам. Значи в четвъртък като дойда, докато дойде вторник, не знам, нещо се искам да съм там.